Защити своя футболист, тъй като бе напосилен така, или обиден поне така, колкото тук чух от противников от някакво щаба на ПФК Гетборд и се наложи малко по български маниери и ако не се лъжи, съдята е преждевременно края на тази среща. И сега първо ще трябва да разберем какво точно се случи. Това е за сега от нас. Явно срещата приключи. Повече подробности по-късно в сайта LiveSport.bg.